Здравейте, аз съм Сашо и сега ще ви покажа набързо инструкциите. Трябват ни 16 произволни карти, независимо какви. 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Те са произволни. Тигне си една карта и в нашия случай тя е СОС пътия. Ставаме на второ място и обръщам четвъртата, шестата, осмата, десетата, 12-та, 14-та и 16-та карта. Започвате да мешате и обръщате двете горни карти при всяко цепене. И сега редите просто на купчинки. И самият трик ще проработи. В този случай картата е най-горната и е с пътия. Това беше от инструкциите. Надявам се, че ви харесаха. Не забравяйте да харесате, да се абонирате и да харесате нашата Facebook страница. Чао!